На всяка улица живее поне една превзета особа. А, ето и кралицата на квартала. Пак ще се фука с скъпите си играчки. Вижте каква чантичка си купих. Много е скъпа. Гледам, че и скъпичък прах за пране си взела. Знам какво да избера. О, искрящо бяло. Май, ти си се ухарчила. Грешка си, мила. Използвам Савекс. Изпира чудесно и е винаги изгоден. Защо да плащам повече? И ухая на парфюм. Савекс оставя прането ви изкрящо бяло и неустоимо ароматно, а бюджета ви под контрол. Савекс – супер качество на супер цена. Давай, принцеса, то ли си на мама?